Хора, аз съм Роберто 235. Това е в този сървър, нали? Самостоятелното оцеляване епизод 3. В миналия епизод правихме това там, ако се забрали. Сега ще хукваме към пещери. Между другото. Така, да си направя кирка. Факли. Значи сега ще пека... желязото. Се върна след малко. Хора, подготвих се. Днес ще трябва да се направя още една кирка, като гледам майче. И ако се чуете как ще се върна, по лесен начин ще ви покажа как. Тук това ми върши прекрасна работа. Така. Така че хуквам натам, да си опекал храната, ама нищо. Ето, събрах си храна. Това ми бяха в къщата в един чест. Давайте. Брадване ни трябва, защото няма смърна дърво. Трябва сега да намерим пещера. Ето, върнах се. Извинете за прекаленото спиране и обикаляне без да гледате вие. Но... Търсим пещера. Аз съм се подготвил супер за пещери. Но ми е липсва пещерата. Ако не, да съм разбрал, че в такива гори има много диаманти. Крави, ще пъка като се върна. Куче, имам ли кукол? Не! Има кучета, защо не си взех куколи? Хора, искам да си взема едно куче. Готови са ми кучетата, 2 кучета. Витале. Те майче се телепортираха. Като се самоубия и те майче се телепортираха до местото. Ще видим. Вижте. Как портват. Не мога да чакам повече. Давайте правят каца. Четворно купане. Добре, двойно. Ето, взях още един. 2, 3, 4, 5, 6. Това е още 10. Да, кирката е готова, има 7 още в мене. Давай са родички. Аз съм вече на 190. Кучето ми ще седи там, за да не умре. Аз ще се кача.
после. А, той се телепортна. Стой тук, бре. Куче. Гледай го, бе. Аре съде, бе. Този път искам да намерим диаманти. Добре, ама имаме 17 минути да се срещнем и да се накажем, нали го осъзнаваш? Виж, аз това го разбирам. Въпреки, че осъзнавам, че проблемът не е като проблема на Purple Fruit Ninja, който току-що беше застрелен от скелет, нали? И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 диаманта още и копая обсидиан. Това е добре. Хубава инициатива, одобрява. Иде просто насам. Идвам. Само, че съм на 240. Придвижвам се доста бавно. Сложа броечко. Аз съм само честплейт. Направи си директно диамантен честплейт и го тушам. Не дей да... Чакай, колко диаманта имаш? Ще направим на тебе. Направи си... Фулайра се се направи? Не, само гащите броня. Супер, добре. Направи си броня и туши от диамантите. Ама колко диаманта имаме? Трябва да имаме 14. Бе, поглеждайте. Направи си... Туши и броня. Туши и броня, да. Бронята е най-доброто нещо, което може да правиш с диаманти, че си след енчантинг тейбъла. А по тушите... Значи, бронята ти дава 8% damage reduction отгоре. По тушите... Абе, курво. Обаче по тушите са най-ести. Букук. Ако си направиш каска, без да имаш туши, правиш нещо късно. Педалка. Да, само 4 имам. Това е стига. Най-вероятно изгоря, аз кажа. Франция. Не! О, как трудно! Откъде съм се? Три поръка. Аз съм кораб, да. Това е заради диаманта на тадрона. Аз съм кораб. Кораб си, да. На 311 съм. Тоест аз вече трябваше да се срещнали. Идвам. Аз нямам много ресурси. Те какво каза, че не вземат панталони? Панталони и броня си направих айрон. Все още не съм ползвал диаманти. Не бе, ползвай ги сериозно, направи си 6 плети го. Съсредоточи се върху копане с такова. Сега се стигнали до минута 10 пръхна ще се стигнали. И още диаманти. 1, 2, 3, 4. Значи двамата има айрон честплейт, които са скъпени железа. Освен ако не намеря още диаманти. Да, другия вариант е да направим фул даймонд след това също много фърна. Може да. Затова ни трябва 24 плюс... Да, имам. Пак 30. Малко по малко заминават се.
Това е 11. Бабки комунистически, това на бригада лад. Заради нас имаме генерала Хемус. Виждам поточната каране. О, по Черно море. Морето. Айде, залапа още малко. Аз не мога да се това. Ей, доста повече да ме ресурс. Тази раз съм намерил диамант. Доста 380 блока вече. Аз се пак държиш. Да. 21 диаманта. 21 ли са? Да. Ама без енчантика. Не, общо хотел, да. Без енчантика. 19 път направим. Даже 11 минути. Да се плати готов. Айде, че имаше такива разни, че сърце си въобще не къпа. О, колко ти играл съм тунела. Нека не се дам. Добре, хайде сега. Върни ми... Не, айде, те ще направя книгите. Дай ми дърво. Изчезна водата от този гравел. 19, дай ма конфрак. Напред на час пет. Ние ще покупаем още. Ама служи енчантика. Нямаме лапис, не? Нямаме, да. Става време. Хайде да се тръгнем в различни посоки. Ела тук аз ще тръгна на едната страна и тръгне на другата. Бронята. Сега сме вече като куписти с чужба. Имам още едно желязо, този желязо. Да, там виж купа ще купа. Да, давай право на 100 сега да се знае. Да, преди го полза да намерих пещера. Защото не трябва лапис. Имаш ли желязо? Дай 4. Дай не моля да ми пита. Дай ми 6. И пречи. Бонус. Я има. Къде е тази вещерка? Вау! Миналото оцеляване двойното със Слави. Намерих 2 стака желязо. Ето я! Курва! Мири! Мира, че е бамайка. Кажете ми, че им Бог, че направо се радвам. Бронь. Като се строя, мога да направя просто така и водата ми изчезне. Тъпия грам. Паграл!
Както почти винаги е така. Ма са два. Така че меч. Знаеме, че имаме. О, тук са. О, те са много хора. Още един! Чайте да няма. Горе лава. И от 9 гигаманта е супер. Още! Майко! Много диамант. От диамант. Диаманти само. И сега веднага броня. Трябва да правя, защото не предпочитам да умра. С 14 диаманта. Много при това хора. Само да си сложа тази команда за всеки случай. Сега тук малко ще бенчмайн. Убирам това последно. Защото много дълъг ще стане клипа. С лесно ще се върна. Тук сега ще искам съдба за още малко диаманти. Това ми е мечтата просто. За още малко диаманти. Иначе напред трябва да е някъде. Няма съм с такива кожени дрехи, повече. Всеки, който влезне, оставят моите кожени дрехи.
Дай още малко диаманти да искам още малко игра. О, код. Е, толкова лесно се намират пещери. Копаеш. Нямам куче, ама... Нямам диаманти. Сега да напълня. Каш, кликам. Да не падна в някоя лава. Хайп. Много съм хайпа. Ох, да напълня. След нощ желазе. Трябва. Ми да се връщам. Върнах се. Виж какъв лесен начин се връщам винаги. Като тръгна да канам. Показах ви командата, за да ви се запазват гаме, руле, екип, инвентори, майка ти подкота, нещо такова. Сега да си свърла кабелстона, няма да го свърла, така че я да си взема с кабелстона. Не ми трябва. Кокали не ми трябва. Пръчки така, това не ми трябва. Те неща не ми трябват. О, забравя ми, че това не ми трябва. И... Ес една пръчка тъкмо. Штрак. Бас, какво правя камън, човек? Криво. Мерси, не ми трябваш вече, ти не ми трябваш. Не, някои неща не трябваха, да си ги взема. Значи, ти не ми трябваш, ама ти ми трябваш. Пак си свалих. Аз имах ли брадва? Камън, така че не ми трябва. Та стрели малко ми трябват вече.
11 тука. Тука. И чакам да се пече. През това време мога да видим как ще строим това там. Това. Срещу мене където. Той епизод ще стане малко дълъг, да, ама нищо. Така, от тук ще направя, реших и така стълби. Аз имам без това камък. Да ги започна. Така. Хайп. Добре. И бега ти диамантеното мече. Аз някой път, друг път ще намеря още диаманти. Това го махам. Така. И от тук. Така ще го оставя добре. От тук минаваме всички тези цветя. И това сигурно ще бъде счупено и натам ще е замъка. Вече имам коментар, ама аз вече си го реших, че ще е замък. Сега първи трет стрели, ще убиеме този скелетон. Ох бе! Ти ли ме прасна да певера? Ти ли? Бе, другото удара си много. Три удара умират. Ма на отворни ми се правят. Ау, кой ме би? Две зомбита! Айде на баня, братчета! Ти си е още два пъти. И ти. Дайте да спим през това време, че не ми се умира. Все пак. Абе, престанете, бе, браточки! Престанете, бе, браточки! Прибирам го в честа и отивам да легам. Да, Форест. Прибирам го тука. Тука. И сега дай газ. Дай му да спиме. Старам, легам да спа. Хай, браточки. Правим така. Така, опс, така. И това е. Това повече броня не ми трябва. Това желязо си го прибираме тук. При 500-те неща. Сега отивам да видя за печката там какво става. Сигурно се тук сложих стака, бе, верно. Вече съм дикен авто, никой не мога да ме убие сега тук. Само един енчант са трябва да правим и още един диамант да намеря. Сега оставам всичко това.
Хора, това ми се даде този епизодец. Много да ви е харесал. Ако е така, абонент. Абонирайте се, оценете, споделете с приятели и напишете коментар, за да ме виждате всеки ден в клиповете. Благодаря, че бяхте с мен. Аз съм Радето 235 и чао!